Деси се здоби с Dyson, но тъй като е трудно да работи с него вкъщи, го донеса, за да ви покажем как се прави. Първо ще изсушим косата с Dyson до 90%, след което ще използваме големите пръчки за направата на кадрици. Ако и вашата коса е по-чуплива или къдрава, както на Деси, ви съветвам преди да започнете да обработвате косата с ролките, да я стилизирате с тази четка. И сега преминаваме към обработката с ролката. Моят съвет е, когато използвате ролката, да разделите косата на две половини. Първо да работите в едната, посока назад, а след това да преминете към другата страна, посока назад. Този елемент тук показва в коя посока се движи въздушната струя. Сега ще направя тази страна, след това и другата.